Нека носим и още срама по челото. Синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак хвърлят в миналото наше своя мрак. Нека да ни сочат с присмихи обидни, изчупените окови и дирите стидни, повратани още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно има нещо ново. Свети нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там наиде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг, паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живее и в нашата история кът легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили, славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава забът. О, Шипка! 3 дена младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12-ти път гъсти орди лазят по урвите дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури, подир, бури, рояк след рояк, Сулейман безумни и сочи върха пак и вика: търчете, там у сараите! И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговори с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве. Дружините наши оплискани с кърви пушкат и отблъскат без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. Ушкалата екнат. Турците реват. Насипи налитат и падат и мрът, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи, орловци, като лъвове тичат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взора надежда не види и братските орли не хвърчат към тях нищо. Те ще паднат, но честно, без страх, като шъпа спартанци под сганта на Ксеркса. Последния напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди. О, геройски час! Патроните липсват, но волите траят. Штикът се пречупва, гърдите устаят и сладката радост до крак да измрът пред цяла вселена на то славен ръд с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е враг висок, е тящи ни съзре, ако би бегали да мрем по-добре. Няма вече оръжие. Има хекатомба, всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабвайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви хръкнаха за часка и турците тръпнат, друг път не видели ведно да се бият, живи и умрели, и въздухът цепат с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, щикът си пречупват с железни гърди и хвърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират вечно. Вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки и още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес и още Балканът, щом буря захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва,
и от век на век.